ксенонови фарове забелязваме. Щеше да бъде яко, Питерман с фанелка Рамштайн. Този дивен апологет на Лайбах. Първо колче, второ колче не го бутна, трето колче бутна ли? Не бутна, чудесно. Много добре се справя. Иска ми се да си представим, че сме на футболен матч, за да правим някакви аналогии. Как да кажа засада, няма откъде да дойде. Може да кажа твърде грубо влизане на това Холмс, че в тясната гума, за което разбира се си просто жълт картон. Много добре, Питерман се справя до тук, макар и с резки движения, до сега не е направил грешка. Прави впечатление при приемността, с което изпълнява елементите, но той спира.